Здравейте, приятели! Аз съм Дени и днес започваме една мини-серия за виртуализация. Виртуализацията е технология, която ни позволява да имаме втори компютър вътре в нашия компютър. Да, буквално можете да стартирате Windows 11 или друга операционна система, без да променяте нищо на основната си машина. Това е супер полезно за тестове на програми и настройки, без риск за компютъра ви, учебна среда за IT и системна администрация, бързо връщане назад, ако объркате нещо. В тази серия ще използваме VirtualBox, защото е безплатен и удобен. Днес само ви показвам какво представлява виртуализацията. Ако искате да видите част 2, където ще ви покажа как да инсталирате VirtualBox и да създадете първата си виртуална машина, оставете коментар отдолу и напишете: искам част 2.